Твоя ден се завръща след рекламите. Влизаме в икономическите теми. Цените на хранителните продукти бавно и без много шум продължават да вървят нагоре. За последната седмица се наблюдава поскъпване при краставиците и доматите. Леко поевтиняване има при олиото, ориза и картофите. Биляна Борисова с още информация за цените на стоките от първа необходимост. Здравей, Биляна! Здравейте, аз се намирам в един хранителен магазин в Берковица. Традиционно сега ще измерим този карфиол, защото всеки сега купува, за да сложи зимнината си. Николета Методиева ще бъде наш асистент. Добро утро. Нека да видим каква е цената на килограм. 2,80 е в момента цената на карфиола, която постепенно поскочи, имайки предвид, че в момента сме в сезона на трошиите. Карфиола тази година, на база миналата година, тръгна с много ниска цена. Миналата година цената на карфиола стартира от 4,50. Тази година цената на карфиола стартира от 1,50. И сега е 2,80. Което е вау. Имайки предвид лошата година, която беше за всички земеделски производители, лошите условия, които бяха тази година, знаете, наводнения, какви ли не неблагоприятни условия за земеделието, цените тази година са много добре. Колко ни излиза сега този карфиол? Точно този карфиол излиза на цена точно от 5 лева. От 5 лева трябва да добавим и моркови, и чушки. Зелена чушка, зелен домат, морковче, който обича, кисела краставичка, стават страхотни вътре в туршията. Но и цената става още по-нагоре. Но цената, да, става по-нагоре. Но имайки предвид миналата година и лошите условия, които са тази година, цените са на много добро ниво. И наблюдава ли се някакъв застой и при кои продукти и някъде, където виждам, че доматите 4,80, лятото бяха доста по-ниска цена? Лятото бяха много по-ниска цена, но лятото продукцията беше българска. В момента започваме навлизането на чуждестранни продукти в страната. Домата вече е в края на сезона, което означава, че от полския домат ние преминаваме към оранжерийния домат. Тогава се очаква скок в цената, което е съвсем естествено. Домата в момента е с по-висока цена. Но пък българският домат все още е на приемлива цена, имайки предвид турския домат, който скочи драстично. Една краставица, например, която държи цена повече от месец, сезонен продукт, който зимата е на много по-висока цена, повече от месец краставицата не е покачвала цената си. При млякото и млечните продукти, въобще при хранителните продукти, които българин слага всеки ден на трапезата си, как стоят нещата? Имате поглед? Там има съвсем лек скок в нещата, но пък хубавото е, че са само при част от производителите и доставчиците, които предлагат продуктите специално в нашия магазин. Съвсем малка част от производителите на кисело мляко в момента покачиха цените си при нас, доколкото пък при хляба е само един. Цената не е много нагоре, но да, има поскок в цените. Какъв има основния аргумент? Имате ли, питате ли ги доставчиците? Не мога да се обоснова, тъй като аз нямам толкова голям достъп с тях. Нямам наблюдение върху нещата, но да, усеща се скока в цените. Което на клиента въобще не му харесва. Те са много негативни към скачането на цените, но пък е разбираемо, имайки предвид положението, в което се намираме. Нали, всеки знае с какво разполага и на никой не му е приятно, че много голяма част от бюджета му отива в перо храна. А колко по-скъпо би ни излязла зимнината тази година? Направихме един разчет тук с карфиол, пипер, ако сложим и краставички. Лично мое мнение е, че ако сам произведеш зимнината, която ще консумираш, излиза много по-скъпо, отколкото да си го закупиш готово. Но пък качеството и вкуса е съвсем различен и напълно оправдава цената, която бихте дали. Има ли поскъпване при зелето? Това се слага не. Общо взето. Зелето, специално в момента започваме кампания кисело зеле, за което е характерно зелето кюсе. Там цената е абсолютно същата, каквато беше миналата година. Пипера? Пипера също горе-долу държи същата цена от миналата година, но пък за всеки джоб има алтернатива. Имаме чушка първо качество, имаме чушка второ качество, която се използва точно за зимнина. Като казвам второ качество, нямайте предвид, че тя е по-лоша, по-злогледа, по-некачествена за консумация. Напротив, тук играе роля едрината на продукта. Сега, ако вземете за директна консумация една хубава, голяма, прекрасна червена чушка, например, като нещо от тук, което може да изберете. Имаме
чушки, които продаваме за зимнина. Те са с малко по-малък калибър, но пък са на същото качество, което са и тези. И става да го сложим в бурканите или в бидоните. Става също и за директна консумация. Да, добре, много, много ви благодаря. Това е за сега. Направихме разчета за зимнината и въобще за хранителните продукти, които малко, някои продукти по-малко ни бъркат в джоба, други малко повече. Благодаря ти, Биляна Борисова от Пазарния ден в Бърковица. Чухме колко струват основните зеленчуци и плодове към момента. Продължаваме темата. В студиото при мен в момента е Владимир Иванов от Държавната комисия по стоковите борси и тържища. Тя да кажа по ценни книжа. Извинявайте. Здравейте, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Сега, първо да кажа на нашите зрители, че ако ви са видяли съобщението на НСИ, че инфлацията намалява, въпреки това цените на храните продължават да се чудите как е възможно. Това имайте предвид, че от годишната инфлация, която НСИ изчислява, отпадат месеците от пика миналата година лятото, така че е нормално инфлацията фактически да намалява, но не и цените. Кажете ни какво случва с тия цени. Началото на зимата, две войни около нас. Въобще не изглеждат розови неща. Да кажеш колко са намаляли цените, важна базата, от която ще ги сравняваш. Хубаво е да се използва годишен период, тъй като може да кажем преди две години, ако се върнем преди три години, т.е. когато започнаха процесите края на 21-а, с повишаване цената на тока, там имаме много по-драстични стойности спрямо това. Та и доходите бяха на много по-различни стойности, така че тук трябва да сме коректни да използваме едногодишен период. Спрямо също период на миналата година, към момента имаме изменение на потребителската кошница с около 2% и половина. След като цяло лято държахме цени разлика на годишна база между 6,5 и 7, в момента е 2%. Ма това е вследствие на това, че по същия период на миналата година цените бяха така на доста сериозни равнища. А ако сравним двата периода, т.е. ноември месец 2022, ноември месец 2023, което ще започне само след броени дни, буквално ние имаме точно коренно променени ситуации. Ако 22-а година имахме бурна установка, логистична неяснота... Значи само да кажа нашите зрители, че в момента виждат, взехме от вашия сайт промяната на цените на някои основни продукти от 2021, 2022, 2023 година. Да, сравнено с това на 3 годишен период става въпрос за последната седмица на октомври. Ами има някои доста рязки повишения. Впечатление прави, че краставицата е по-евтина. Значи, това е сезонен продукт, тя се подава на много сериозни колебания. Тази седмица можем да видим много сериозна тенденция надолу и точно обратното в следващата седмица много тенденция нагоре. Абсолютно нормално проявление за краставицата, специално за краставицата. Но като цяло плодовете и зеленчуците са на по-високи равнища спрямо нивата от миналата година. Имаше много лоша реколта. Буквално месеците май, юни, юли с климата предопределиха и едно малко по-скъпо лято. Тази разлика от 7%, която държахме почти през цялото лято, изцяло се държи на плодовете и зеленчуци. По отношение на основните хранителни продукти наблюдаваме на абсолютна стабилизация. Ако погледнем на 10-дневна база, буквално кривите са прави, т.е. почти няма изменение. Като олиото е доста по-ниско за сравнение с миналата година. Виждаме олиото в момента, доколкото виждам 2,95 в момента средна цена. Ние от година видяхме цени по 5 лева, 4,60 средна цена за 2022 година. Пак тази година уж имахме проблеми с слънчогледа, с нос, с износ. Значи проблемите са от гледна точка на реализацията, от гледна точка на прилагане нелоялни практики, напрежение между преработватели и производители на слънчоглед, съответно нос от Украина и така нататък. Но основните причини там са нелоялните практики. На световния пазар и изобщо на пазара в Европа олиото е трайно установена понижаваща с тенденция под 1000 долара за тон, като сложим, че пиковите стойности стигнаха 2500. Когато бяха неприятните моменти в началото и средата на 22-а. Буквално ситуацията в момента е точно обратната. Ако до вчера имахме възходяща линия на цените на храните, т.е. миналата година 22-а, сега имаме нисходяща. Добре, кажете ми обаче за най-фрапиращото нещо. Цените на млечните продукти. Цената на кашкавала, например, тук така като сравняваме, 60% изстреляна за две години. Знаем, че при всичките тези продукти имаме проблем
Някои анализатори дори твърдят, че той е на база картелно споразумение, на база на нелоялни търговски практики. Има ли обективна причина млечните продукти да поскъпват толкова сериозно? Ми вижте, това е смесица между обективни и необективни причини. Обективните причини бяха резкото изменение на цените на ресурсите, цените на фуражите. Сега имаме точно обратна ситуация с цените на фуражите. Добре, но виждаме, че цената продължава да расте. В момента е много малка разликата спрямо нивата от миналата година. Сиренето почти на същите нива, около процент, при кашкавала е 2,5%. Маслото е надолу, в посока с 10%. Той може би един от продукти, които най-много спадат. А кои са необективните причини за достигане? Необективните причини са лоши търговски практики. Някъде имаше увеличение заради презастраховане. Някъде имаше увеличение от алчност, някъде от възползване за, така, с доминантно търговско положение. И точно това пък налага да се взимат мерки срещу такъв тип действия. Ако говорим за домати, краставици, въобще за зеленчуци, знаем, че в България има голям внос от Турция, въобще от съседни страни. Какво е положението обаче с млечните продукти, с млякото? Произвеждаме ли достатъчно тук на място в България? Има ли внос, който да оскъпява или пък да поевтинява? Знаем, че турските домати са по-евтини от нашите. И зависи от качеството на домата. Значи при домата е много интересна стока. Там обикновено каза госпожата, че оранжерийния домат, всяка се влезне, нищо подобно. Може би най-евтиния, така и най-достъпния домат и естествено с най-лошо качество е точно оранжерийен кръгъл, така наречения червен домат, който идва точно от дестинации като Турция. Той държи най-ниската цена. Обикновено българския домат е с много по-високо качество и доста по-скъп. Конкуренцията си казва думата, дали ще е вътрешнообщностна доставка, дали ще е българско производство, те в крайна сметка на пазара се сблъскат. Сега по отношение на това на качеството, тук вече е въпрос на различни виждания на всеки потребител, какво качество си да потреби и на каква цена. А за млякото? За млякото имаме доста нелоялни практики. Истината е, че има внос на по-ниско качествени продукти. За съжаление, те са законни, разрешени. Тук е вече въпрос на концепция, какво точно трябва да ядем, какво точно трябва да произвеждаме. Тоест, на въпрос на регулиран пазар от страна на потребителя, а не толкова на регулаторите. Значи, то това е винаги било страна на потребителя. Сега, ако Европа избере да се отдели от масовото производство и реши, че може да си яде само висококачествено сирене и кашкавал и се вкара стандарти и високи норми за качество, определени млечни продукти би трябвало да отпаднат от пазара. Към момента са законни. Сега има ни тези, че това служи за изхранване на населението. Аз не съм съгласен с тези. Ние може да произвеждаме винаги много високо качество. Естествено, това се отрази в цената. То няма как да има високо качество и... Не ми скажете нещо друго. По време на управлението на служебното правителство, една от най-големите гордости беше, че държавната компания LB Bulgaricum е свалила цените на пазара генерално, защото е продавала на почти на себестойност. Има ли нещо такова? Може ли държавна фирма да регулира пазар? Значи като еталон по принцип може, защо да не може, след като държавната фирма работи на печалба и аз, понеже започнах на темата с държавната фирма, мога да кажа, че продуктите са с едно много високо качество и в момента не са под себестойност и са, да кажем така, на достъпна цена, видимо, доста по-нормално от някои други производители, държавата може да си позволи да не е алчна. Нормата на печалба може да бъде и по-малка. Не е казано, че трябва да бъде максимална. В България има едно такова явление, че много от пазарните играчи гонят максимални норми на печалба. Тук е ролята и на потребителя. Държавни компании или компании като ЕЛБ трябва да бъдат еталонни. Да показват и качество. Аз това не разбирам. Ако потребителя е регулатор, какъвто трябва да бъде във всяка една пазарна икономика, при положение, че в България не е такъв, на какво се дължи това нещо? Няма достъп до тези по-евтини варианти на държавната ЕБ България, комприма в момента до магазинната мрежа. По-рядко се продава, защото аз не вярвам, че има човек, който може да купи нещо на добро качество, на по-ниска цена, обаче въпреки това да посегне към скъпото. И ми вижте се, ние освен пазара на едро, наблюдаваме и крайните проявления след като свърши веригата на едро. И като отидете в един магазин за хранителни стоки, сега има млеко и от 4 лева пресно млеко и се купува то. Дори някой път от кондензирано мляко, написано, че е пастеризирано, написано, че е без необходимите бактерии, с много по-лоши качества, потребителът предпочита да вземе въпросното мляко, защото добавки е по-вкусно. Да, защото не му се развалял или вкуса му е такъв. В същото време седи перфектно мляко на перфектно качество, с около 1,70 по-евтино. Но това е и разнообразието на пазара. Никой на никого не може да забрани, ако реши да купува скъпо или да купува неща, които той счита, че са му безвредни. Тук това е въпрос на концепция, на
начин на това как обществото ще осмисли начина си на хранене. Ако говорим преди един по-дълъг период от време, тогава имаше една концепция български държавен стандарт. Там бяха определени точно параметрите, точно времето за зрение, всичко точно. И продуктите бяха в 2, 3, 4, 5 модификации. Сега очевидно пазара изиска много модификации, няма такива виждания и се появяват и продукти, които не бих казал, че са добри за нашето здраве. Знаем войната, знаем войната в Украйна какво влияние имаше върху българските пазари, най-вече на зърно, на пшеница, на слънчоглед. Има ли обаче опасност войната в Близкия изток да повлияе по някакъв начин на вноса на, да речеме, плодове? Идва зима, внасяме много цитруси. Значи, ако конфликта се задържи в района, в който е в момента и не разраста, и дай Боже да се случи така, няма как да повлияе на трафика от Турция, специално от Гърция, от Испания, от Италия, от там, където е традиционно вкарване, съответно лук от Германия, от Полша и така нататък. Това е един непрестанен процес. Логистиката работи без някакви особени проблеми към момента. Сега винаги има риск при така наречените военни конфликти. Той в Украина е същото. Ако взема да ескалират тия конфликти, Бог знае как ще променят пазара. Накрая, какво смятате за инициативата на Министерството на икономиката, достъпно за всеки? Знаете за тая драма там? Каза, че пречи на конкуренцията, че нарушава Конституцията. Икономическото министерство каза, няма нищо такова. Смятате ли, че идеята за доброволно договаряне с веригите супермаркети, да се сложи някаква съобразен, то не е таван, по-скоро замразяване на цените на избрани стоки, ще свърши работа? Не е въпрос за замразяване. Да, ще свърши работа. Тая практика работи във Франция много добре, работи в Германия много добре. Тук става въпрос и за репутационен риск. Тоест, при едно такова споразумение се залага и репутацията, и не става въпрос за, става въпрос за най-ниската възможна цена, обаче тя е формирана следствие на взаимодействие между търсене и предлагане. Не става въпрос да се държи цена на себестойност или под себестойност. Става въпрос да се стабилизира и публично протече взаимодействието между търсене и предлагане. Една много добра практика е това, между другото, защото тук участниците и държава, и бизнес, и потребители със своето собствено желание. Изблъсъка става абсолютно по конкурентен метод. И никъде не мога да намеря нарушение на закона на защита на конкуренция. И как си го обяснявате тогава това? Изведнъж появяването дори не е решение на комисията за защита на конкуренцията. Да. То е по-скоро някакъв съвет към икономическото министерство. Все още няма, не е влязло като решение в КЗК, не е обсъждано на комисия. Може би не сме обяснили добре самата мярка. И да ви кажа, че от бизнеса има доста голямо желание. Хубавото е, че всичко това желание, изключването на тия споразумения, трябва да протича при спазване на зелената книга или на така наречените утвърдени добри търговски практики. Аз затова казвам, че има репутационен риск, който влезне в мярката. Той ще се възползва от някакви маркетингови полезности, но в същото време той има насрещни поети задължения, които са свързани с неговата репутация. Няма голям търговски субект в света, който да залага репутацията си на карта, тъй като това значи доста сериозен отлив на клиенти. Същото време клиенти. Само да уточним, тук не става въпрос за таван на цените. За не, това, изобщо което не става въпрос в Унгария през миналата година, липсващи неща от щандовете, защото знаем до какво води таван на цените, не става въпрос за това. Значи ние анализирахме там, където има редица ограничения, те никъде не сработиха, като хората не доведоха до желаните ефекти. И е много по-добър вариант, примерно като от Франция, да се седне, да се договори. Там е договорено минимално равнище, да се държи, някъде се държали почти близко до себестойността. Тук това е право на избор на самите пазарни играчи. Но те самите са в конкуренция. Участниците в мярката ще си бъдат в собствената конкуренция. А всеки един потребител може да отвори да види. Достъпно за вас. Дадения магазин млеко, сирене. Това какво значи? Например, ако имаме кисело мляко, то влиза достъпно за всеки. Имаме една марка върху която има. Такава, те са 7 продуктови групи, от които в две от групите млечни и месни ще са по 3 продукта, заявени от самия участник в мярката, не наложени. Аз ако продавам 10 вида кисело мляко, 3 от тях ще кажа, ето тя ги продавам в режим достъпно за всеки. Задължението им е за минимум един, те могат да сложат и 5, ако желат. Има интереси от много по-малки търговски субекти. Другия спектър. Това е по-важният въпрос. Няма ли да се получи някакво дискриминационно отношение към по-малките субекти, които, да речем, не могат да си позволят да замразяват цени? Самите те искат да участват. Но пък те имат малко по-гъвкава политика. Малките търговски субекти могат да отиде директно до мандрата, да скъси веригата, да зареди, да изкара. Има редица примери за малки субекти, които имат доста по-изгодни цени. Да, ама не могат да поеме финансова загуба.
Ма не става въпрос за загуби изобщо, става въпрос той да предложи най-ниска цена, такава, която я формира пазара. Това означава с необходимата печалба. Добре, много ви благодаря. Говорим за свободен конкурентен подход. И аз точно това се очудвам, че още преди да обявим мярката, започнаха негативни статии. А това е някакво безумие. Ние никога не искаме да опитаме някакъв механизъм. Механизъм, който е базиран на добри търговски практики, на желание на играчите от двете страни, с гаранции и участие на държавата, защото и държавата залага своето име. И става по свободен начин, при много по-голяма информираност на потребителя, много по-голяма, което означава много по-добри решения в пазарното участие и след това да има негативи. Просто не мога да го разбера и за кому е необходимо. Добре, много ви благодаря. Владимир Иванов, Държавна комисия по стоковите борси и тържища. Говорихме си за цените на плодове, зеленчуци, месо и млечни продукти, които бавно, но сигурно продължават да вървят нагоре. Чухте и мнението на експерта за инициативата на Икономическото министерство достъпно за всеки. Според него това няма да навреди на пазара, точно обратното. Ще помогне на всички пазарни участници и на държавата, и на клиентите, и на самите търговски вериги. Сега новини, реклами.